Да. Казвам се Албена Ангелова. Благодаря ви, че сте тук. Ще имам възможността да ви представя един уникален хотел в България, а именно хотел Дипломат Плаза, град Луковит. Всеки от вас, като потребител на хотелските услуги, има различни потребности и изисквания. Уникалността на този хотел е това, че дава възможност за задоволяването на всяка една потребност. От възможност за рекреация и отдих до провеждането на спа процедури, тимбилдинг и бизнес срещи. Дипломат Плаза е първият 4-звезден концептуален хотел в България. Той притежава сертификати по ISO и отговаря на всички европейски изисквания. Също така е изграден на 9000 квадратни метра площ в екологично чистоня в близост до изкуството Дифле, което дава прекрасна възможност на посетителите на хотела целогодишно да се наслаждават на природните забележителности. Също така в близост се намира и геопаркът Искър Панага, който създава условия за провеждането на тимбилдинг сред природата, сърф, бъги и разходка с сал по река Златна Панага. Дипломат Плаза е перфектното място за отдих и почивка. Той разполага с 4 специализирани комплекса, конферентна база, спа център, също така в хотела се намират казино и банков клон. Хотелът разполага с 9 единични, 23 двойни и 19 тематични стаи. Всяка една оборудвана луксозно. Какво означава, че тематични стаи? Всяка една е със свой собствен интериор и лукс. 13 от тях са луксозните стаи, които виждате на екрана. От тях погледален свят, Чикаго, Лондон, фешън, стая на спомените, стая на влюбените и други. 9 супер луксозни стаи. Екатерина Велика, Водно колело, Карл Даниели и Линия. Един ултра луксозен апартамент на седмото небе, на който може да се насладите на прекрасна атмосфера и един просторен мизонет дипломат. За улеснение на гостите, хотелът предлага няколко услуги. Лекар, охраняем паркинг, интернет, мини-мар, куриерски услуги и други, в зависимост от вашите изисквания. Също така, на ваше разположение са и 4 специализирани заведения. Едно от тях е спортно-възстановителният комплекс. Той разполага целогодишно с топъл басейн, с хидроджет, фитнес, сауна, соларио и също така за ваше улеснение кът за вашите деца. Спа-центърът е мястото, където да отделите време лично за себе си, да се насладите на прекрасната атмосфера, усещанията и резултатите от направеното за вас. А процедурите за разкрасяване са гарант за вашето добро самочувствие. Центърът за красота New Image Studio е куафьорство козметично студио. Специалистите от него ще ви запознаят с последните тенденции в модата. Също така, хотелът разполага с няколко заведения за консумация. Едно от тях е лоби бар галерия, т.е. за ценителите на спокойната и луксозна атмосфера, подходяща както за провеждането на бизнес, така и за лични срещи. Уникален интериор създава атмосфера на изтънченост на всяко едно събитие, среща или конференция. Вкусна храна, добре селектирани вина и перфектно обслужване може да намерите в ресторан Дипломат, който разполага с 90 места и предлага българска и европейска кухня. Бар Тубург е обзаведен в типично баварски стил. Предлага голямо разнообразие от местни деликатеси, предястия, скара и салати. Погребната градина Морска мечта е мястото, където може да се насладите на прекрасна панорамна гледка. Макар далеч от морето, може да се потопите в морска атмосфера в басейна с падаща завеса, а вечер под звездите край барбекюто може да преживеете незабравими мигове. Професор от карницата Sweet Bar е за почитателите на сладки и сладоледни изкушения. Хотелите са едни от най-често избираните заведения за провеждането на бизнес и делови срещи.
Хотел Дипломат Плаза разполага с един отлично оборудван конферентен център, който разполага с 4 зали. Най-голямата е зала Луковец с 100 места, по-малка зала Червената скала, разполагаща с 50 места, и зала Куклите и зала Панака, разполагащи с по 20 места. Всяка една от тях е модерно оборудвана и създава отлична атмосфера за провеждането на събитията. Също така, за вашето незабравимо почивка, хотелът осигурява няколко възможности за развлечения. Може да разгледате фермата за щрауси, която се намира наблизо. Може да покарате колело или да се повозите с лодка. Също така, за почитателите на историческите забележителности, може да посетите Плевенската епопея и Гложинския манастир Свети Георги Победоносец. Надявам се, че съм била полезна с информацията, която ви дадах. Всеки от вас има различна представа за прекарването на една незабравима почивка. В хотел Дипломат Плаза са събрани уюта, лукса и атмосферата с много високо качество. Благодаря ви за вниманието.